I go hard in the motherfucking paint, nigga. Ало? Ще има се долу в колата, два в мазата и кифаджик идва след малко. Къде ще ходиш сега, а? Мен, някой звъни. Къде са кифличките? Що прибия? Ти кифлички? И се предам себе! Значи съм в фурата! Ясно ли ти? Нямам никакви кифлички, какво говориш? Ема се смей да ти покажа с кои кифлички нямаш, а? Кумнеш! Да отворим фурата, а? Да отворим! Крие се! О, ти си ги взел без мен! Сега ще изкоставя, бе! Гуся Смайтърс. И сега това топче, ви показа как хората убиват други хора за някакви шибани кифлички. Това беше най-простия пример, който можем да измислим, но има и много по-жестоки убийства, но въпреки пак за адреналинаци. Да. И просто... Чего я не мога да дам 10 лева преди 9 години? Примерно. Няма значение. Така че 2 клипчета седмично. Може да долу в коментарите да напишете някакви предизвикателства, защото ще правим клипчета с предизвикателства. Да. Така че... Не да гледате, че сме малки, просто на по 13 сме. И... Но сме луди. Много сме луди. Ще кажем такива рано клипчета. И худе. Това е. Сега